Кметът Георг Спартански отчете нулев туризъм в община Плевен, един от най-знаковите български градове, градът на руската бойна слава и на панорамата и десетки културни и исторически обекти, не е направил почти нищо за развитие на туризма и по тази причина туристи там не стъпват. Плевенският кмет, реформаторът Спартански, без притеснения призна, че и той не е направил нищо особено по въпроса. Конкретна стратегия по въпроса изрази единствено общинският съветник от Атака Адриан Асенов. В момента перспектива на руския туризъм. Там имаме традиции. Правили са по 2 милиона на година туристи. В момента нямаме позиция по тази тема. Питам аз в момента добре платеният, в смисъл по-добрия стандарт на живот и по-платежеспособният руски турист, защо не идва в Плевен? Какво прави община Плевен, за да привлича руските туристи? По какъв начин община Плевен бива рекламирана в Русия? Знаете, ние сме побратимени с руски градове. В същата таргет група могат да бъдат сложени и румънците, защото това е едно бойно кръщение за тяхната армия. Но да речем там, традициите са по-слаби, но пък разстоянието е по-близко. Мисля, че трябва да използва този потенциал. Това е град на руската бойна слава и не случайно аз, когато съм ходил в Русия, дори младите поколения знаят за Шипка и за Плевен. Други градове не знаят в България. Те не знаят Пловдив, не знаят други по-големи градове, но знаят Плевен. Ако кметът и неговата администрация изградат план, по който да се действа организирано, систематизирано за връщане на руския туристически поток, това ще го подкрепим, ако трябваше да съдействам, защото това е основен момент в община Плевен.